И здравейте, фопасът ми е малко драстично, много драстично нападна. И аз съм Epic Gamer, днес ще ви представя един сървър, който ме скара току-що. Чакай, бахте фел, какво става тук? Тръгвам, снимам и някакъв фел. Тя е connecting-та сървър. Ами явно сървър в момента няма да мога да ви го представя, понеже току-що... А, ето е. Чакай, ще дам на пауза, си напиша парота, че не искам да ми гледате. Ей. И така, ето ми отново тук и днес ще ви представя сървъра, наречен на... Чай сега се сетя. Значи сега правя фейл след фейл. Това съм аз, Enderboy 883. Окей. Okay. Чай сега ще ви представя нещо. Кой ще ви представя? А, да. И това е PvP... Какво беше? Чай сега ще питам по скайп, какво беше? Да, така. И това е PvP Field Gaming. И аз бях... Не, аз се представих, така. И... Като гледам в момента нещо бъгна сървъра. Ехо! Май не е тук. И така, чай да пиша, че аз снимам. В момента снимаме. Ама няма. Да им казвам, че снимам. Защото и аз не знам защо. Май лочик. Така. И това е пича да мага нещо се там висете. И това е другия пич. И сега ще ви... Чакай, този пич ми писа нещо. Кажи, здравей, бе. Не, не му пиша. Искам да знае, че съм. Каква е тая каска? Ами... Зелена каска. Зелена каска. Как? С кеф? Да. Емералд. Знам. Аз съм бог. Аз съм бог, твой чудотворен. Обаче все още не знае, че това ми е просто скино. Ама виж колко си прилича, че е Емералд. Много прилича на Емералд каска. Да, здравейте, аз съм вашия бог. Сега ми дайте нещо за ядене, че ще пукна и ще умра. Така. Всички искат да ме убият, понеже всички си мислят, че съм с Емералд каска. Служи се в ръката. Мързи ме. Снимам клип. Мързи ме. Снимам клип. Аре. Е така. Това тук е единият пич. Значи пичът е с име... Чакай да ти прочета името. С име... The Amazing Wolfen. Wolfen. The Amazing Wolfen. Sorry for my English. Много тъпо говоря. Знам. И това е пича, дето го ударих току-що. И другия го удари, да, браво на него. Ет, здрасти, пич. Кажи, здрасти. Кажи, здрасти. Кажи, здрасти. И здрасти. Ойга. Кажи, здрасти. Е, това е предсаквация. Да, всички го бият, аз отивам, взимам му айтемите и умирам. Да. Все тая. Пак си... Мен... Така га. Че... Добре, че имах за секунди видео. Така... Все тая. Аз съм бог твой. И няма да изляза. Така, сървърът е нов. Това искам да ви кажа... Ще ви кажа, че тос... Че е мъзка, сол... Кажи... Хай... Той го няма пък. Сета...
Искам да ви кажа, че сърате пипи. Не знам какво означава пипи. Халхабер си нямат пипи. И това, което ще ви кажа, че в момента зачува съм много тъпо, понеже ми върна героя два пъти назад. В миналото, нали? И двама се трепят, аз... Двама се трепят, третия печели, нали така бе? Пич, ела тука се биеше. Ко става тука? Аз бегам. То бъгна нещо. А, ко става тука? Тест. Лак. Ха-ха-ха-ха. Йо, са... Са... Ра... Ла... Са... Ла... Ла... Абе, нещо лагна. Ей, disconnect to the server. Окей. Но ще джойнем. Логин ин. Кво се пребаваш? Сервера бе. Download the Rhine. Please wait. Молиш, чакайте 5 години, 2 месеца и 36 дена и 48 минути и 12 секунди. Така ще се върна, когато изобщо е пуснат сервера, не знам кога ще изобщо, но може да е след 5 години. Ай. И здравейте отново, ето ми е, какво прави извън пипи зоната? Не ми е ясно! Ко са тук? То що не умря? Айк. Кът заек. Направо. Ето ги тука нашите... Нашите пазачи. Гилдрията ни. Това са рицарите. Спасителите на сървъра. Гледайте какви са яки. Опа. Гледайте какви са яки. Тарарарам барам. Тарарарам барам. Най-добрия сет. Те са много мощни, само дед коне нямат. Много глад. Студ. Глад. Жега. Студ. Изядоха конете. Много са гладни. Сега ще идаш и му подаря нещо. От мене да мине. Взимам три тука, взимам три от тука, взимам три тука. Аре, конско мисло имаш. Сега ще да ще му подаря едно конско мисло. Мисце, да похапне човека. Ей, стражарен, ето ти ви конското мисло. Мислото е от твоя кон, да знаеш. Така. We are the champion, my break. Този скин ме кефи. Караме да строя магистрали. Значи, тук що изчезна на майната си. Опа, какво пише тук? Ей, хит. Ехт. Окей. Спорта. Тук ли е? Спорта тук ли бе? Май не. О, чакай, не съм ви показал най-якото нещо. Сега ще ви покажа наш голямата ферма на сървъра. Ди-ди-ди-дун, ди-дун. Четири крави, четири крави и едно прасе на кръс. Ноу, да. Тук още прасето. Още крави прасето. Даже прасетата гледай тук. Малко не цензура, ще пусна плюс 18. Пускам плюс 18, че прасетата се оплъжат в момента. Направо го пиша плюс 18. Направо е те. Please, no spam. Окей. Ето, че те са бият. Ей, мандо, на ти едно така. Яш. На, взимай да идеш. Взимай. Взимай да пораснеш голям. Голям да пораснеш. А я не ма бие, бе. Ще та бия аз тебе, мама ти шива на дева. Ела тука ще бия с ръка, бе. Ела, бе, ела. Мама ти шива на... Опа, много се спуснах. Така. Дарк модераторе. Много се спуснах така. Извинете, ще изрежа клипа. Даже няма да разберете какво съм казал. А, то ще го убия. То зомбито го уби. И мене ще уби. Е, гати зомбито. Зомби! А, да те убива там. Целуйте се.
Много здраве. Дано живеете щастливо. До края на минутите си. То се яде като заспал. Я ще ям като заспал, бе. Ма то с колко яде, бе. Бах ти човек. Но не охраната ни му ли свършва? То се яде като пръсе. Свиня. Ай, свиня. Що ни вижда? Мъква. Добре, един яде като свиня, другия се екипира. Ето го, другия ни рицар. Ето един хляб. Ще умреш от глад. Взимай един хляб, бе. Да имаш. Ей, това не е нашата моб арена, тук правим и клипита, бим се, нали? Трака ми се лава бала. Но яко, виж какво яко зомби има. Оди да го бий, бе. Оди, аз тебе ще бия. А, така. За тебе е зомбито. Зомбита е coming soon, baby. Какво ма биш, ти, бе? Много ли ма обичаш, бе? Ето ще бия сяло. Ще те обича много. Ела, що... Нещо проплаках. Сълзите ми се насълзиха. Толкова беше жалка тая гледка. С този зомби, че направо ми идва да го убия тосо. Така взе, че избива. Така. И... Накратко не ви показах целият сервер, защото не е довършен. Еми... Това са тук моите братя, сестри, зомбито и второто зомби, то сме ги би. Ти кой би? Ставам. Да, той ми ги би, аз ги би, а бе се тебе. Ами, добре. Взема аз да му изкарам един каменен меч, че ми е много усилен. Башки. Ата египтинен би съм. Взех ти сета. Взех ти сета. Ай, те с гащики ми отиват, бе. Глед, късно го ти. Тей. И емира от каската ми е много готина. Нали? Кифи. Аз съм бог ваш. Жалко, че... Жалко, че сървъра не знае, че сме... Че ми е скин това. Ма иначе преча до същото, като истинска. Та искам да убия някой. Кит... Имам и само един кит на файдър. Който вече аз не мога използвам, понеже го използвам вече и умрях. Също двама. А, какво... Какво пише, бе? Тъдъдъдъм. Error unit, essentials kit, kit fighter. Така, permission to use that kit. Нямайте право на тази команда в долуто ни минат още 24 часа. Благодаря ви за съдействието, моля опитите дума. Ке одим да се бием. И аз тебе ще бия. А, не, бате нема би, бате нема би. Бате нема би. Къде гониш би защитния човек, бе? Човек. Аз ще го гоня, бе. Моя работа е да го гоня, аз ще го убия, бе. Не, бе, аз няма убия, ти лути си. Аз се превърна, бе. Мисля, че ма бутна. Ко стана, бе? Те много дъхълни са преж, бе. Гледай го как избя. С телевизор ще ма плаши. Тей. Тоест наистина ще ма изплаши с телевизор. Got amnesia. Copy, paste на никъде. Got amnesia. Copy, paste на никъде на got amnesia. Не, не истинския. Божа. Амнезия. Пиши ми скупе, ако се писи скин. Реде.
Ами, това беше от мен, клипът много дълъг стана. То ни администратори, ни модератори, абе. Той почти хора нямам. А, има хора, бе. А, доколкото до този год амнезия, ще докладвам в твоя сервер. Нали? Ай.